аз съм Йордан Йовчев и съм част от инициативата Be Active. Бъдете отговорни към детското зрение. Водете децата си профилактично на преглед поне веднъж годишно. Здравейте! Каня ви да вземете участие в кампанията на КВИАТ за профилактика на детското зрение, която ще продължи до 31 октомври 2020 година. Здравейте! Аз съм Бензи и се включих в тази годишната инициатива на КВИАТ за детска профилактика на зрението.